Какъв ще стана, това е тайна. Мама е казала така. И в книжка съм го прочел. Кристиян е едно изключително усмихнато и лъчезарно дете. Той, разбира се, има своите специфики, но това по един своеобразен начин го прави уникален. Всяко дете заслужава да живее достойно и да живее най-вече щастливо със своите приятели. Той е един от малкото примери, които можем да кажем, че бяха една приказка със щастлив край. Тази сутрин закусваме и след това бяхме на занятия. В детската градина пишем. И след това и си играем, като си свършим задачите в тетрадки. Един след обяд закусвахме и след това правихме куки. Моите госпожи много ги харесват. Обществото като че ли не е подготвено в цялост да приема тези деца. Самите родители, самите педагози се плашат да поемат този сериозен ангажимент. С Кристиян успяхме. Успяхме и това се надявам да бъде едно наистина прекрасно начало за него. Искрено вярвам, че той ще мине успешно през всички етапи на училищното образование и ще израсне като един пълноценен гражданин. И единственото, което ние можем да кажем за персонала на 61 ОД за шарено петле е благодарим ви от сърце за това, което направихте и поклон за вашите усилия, защото този труд наистина се заслужава. Капацитета в масовите детски градини, в които кандидатстват деца с СОП, не е така голям. Бих искала да има, трябва да има към всяко детско заведение в масовите психолог, да има рехабилитатор, да има среда, в която да могат да посещават детската градина. Като започнахме оттам, от нещо, което нито изисква средства, изисква само добри намерения, да има толерантност към деца, различни в масовите детски градини. Бих могла да кажа, че по-скоро проблема не е при децата да се възприемат. Проблема е в нас възрастните, проблема е в родителите. Тези деца могат да бъдат лидерите в групата, а не аутсайдерите, защото всъщност се залага на потенциала, а не на дефицита. Аз съм Христо в 12 школа и уча и съм на 13 години. Казвам се Васко, на 13 години съм и уча в училище 12 СО и съм негов брат. Учим се добре с мен, обръщам внимание и ми дават домашни. И е трудно. Имам приятели и ми харесва да уча. Има приятели и играеме на двора, всички. Няма проблеми. Обичам и да гледам телевизия и да играя на неговия телефон. И съм го учила в Мадрид. Защото съм фен на Реал Мадрид. И съм да става футболист и да имам добри умения. Първи клас беше общо взето за него добре, защото попадна в един много добър клас с учители, които и класната специално, които много нормално го приеха. Той от трети клас има ресурсен учител допълнително. Пети клас беше малко по-сложно, защото се появиха много повече учители. Има един много сериозен проблем за децата с увреждания, който настъпва след седми клас, които са били в масови училища с интегрирано обучение, защото всъщност системата ги изхвърля на практика.
Вариантите в момента са, че Христо би трябвало някъде да завърши 8-ми клас в общообразователна паралелка. Те се правят такива сборни обикновено, които са някъде в София, обикновено далече. Той ще попадне там в абсолютно непозната среда. Перспективата е помощно училище, което всъщност означава едно тотално връщане назад. Специално за децата с СОП искам да кажа и следното, че повечето деца са с качествени оценки, което означава, че те на практика изобщо не получават всъщност документ за завършено средно образование. Подходящите форми за интеграция в нашето училище са няколко. Те са в зависимост от различните диагнози на децата. Стремим се заедно с родителите, заедно с екипа от специалисти да решим точно коя форма на интеграция да включим в обучителния процес в нашето училище. Не всички родители разбират проблемите на своите собствени деца. Някои от родителите смятат, че детето им не е с такъв проблем. Имали сме и такива случаи. Идвайки в училище, ние се стремим да не отпадне това дете от системата, да съобщим по съвсем тактичен начин, че това дете е с някакъв проблем. Аз съм Александър Констанкейски. Уча в 4-то основно училище и съм на 16 години. Доволен съм, че мога да уча в масово училище. Има много голяма разлика между помощното и масовото училище. Нямам никакви проблеми вътре в училище с нещата. С учителите нямам проблеми, с децата всичко окей. В масовото училище ресурсният учител подпомага тези деца, които имат определен малък дефицит в обучението. Те полагат съответно ежеседмично биват изпитвани и полагат много по-големи усилия, за да възприемат материала, който им се предлага. Аз искам да работя като шеф. Моята мечта е да се реализирам с компютрите. Аз съм Лия Александрова Дубина, уча в 108 СОУ Никола Белвеждов. Понякога влизам с класа, понякога съм на самостоятелно обучение. За родителите с деца с специфични потребности или с някакви телкови решения е доста трудно началото на обучението. По някой път учители и директори отказват такова обучение. На нас ни се наложи да сменим училище. Смятам, че моите учители се отнасят добре и нормално с мене. В свободното си време обичам да съм във Фейсбука, да слушам музика, да гледам телевизия, да се разхождам навънка, да си пишат домашните. Моята голяма мечта е да стана актриса. Бъдещето на тези деца е проблемно, защото те получават образование, но не получават една професия. Аз съм Красимир Владимиров Пешев. Учил съм в училище за незрячи в Надежда. Ние се лутахме, понеже той е с множество увреждания. Смятам, че Краси би могъл да завърши масово училище, но това означаваше аз непрекъснато да съм в училището. Смятах, че получих добро образование, защото нашите учители преподават добре. Преподавателите са на изключително ниво, но няма предмети, няма професия, която след като завършат училище, те да я практикуват. Мечтая да свиря. По музикотерапия ще свира на ксилофон. Искам да стана актьор.
Училището за деца с нарушение Луи Брайл, което се намира в София, съществува и сега. Определено ние не трябва да допускаме повече да се връща тази форма на образование, при която децата са изолирани от обществото. Напротив, същността на интеграцията е именно тази. Те да бъдат сред нас, да бъдат сред всички хора, да бъдат сред нормалните деца, там докъдето е възможно, там доколкото е възможно, съобразно спецификите на всяко дете, за да може наистина то да се чувства равностоен гражданин, да се чувства щастливо, да се чувства обградено с внимание. Времето, в което аз съм завършвал, беше много по-благодатно, защото ние имахме още в гимназиалната степен професионални паралелки. Над 60% от моите съученици успяха да завършат висше образование, което е много голямо постижение и за съжаление, с което съвременните ученици и съвременните деца, които завършват тези училища, не могат да се похвалят. Определено смятам себе си за успял човек, защото благодарение на образованието, което получих, на професионалната подготовка, която получих още в училищните си години, успях успешно да завърша университет. Следвах в 2 други университета след това. Реализирах се успешно на трудовия пазар. Смятам, че всяко едно дете, което има шанса да върви по моя път, съответно има и шанса да реализира успешно своя живот. Да бъде един пълноценен и достоен гражданин на обществото му. Това, което в край на краищата е наша цел и наша кауза в живота.